Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играм Hello Neighbor и имам една ужасна новина, след като се преинсталирах компа, сейфата и стрит. Ева! Така! И... сега какво? Просто... трябва да се опитам възможно най-бързо да стигна до... прогреса на играта, докъдето преди бях стигнал. Така че... чакай, защо слагаш капани? Аз дори не съм влизал в къщата! Това пич ме мрази! Аз знам, че ме мрази, да, ама чак пак толкова. Добре. Както и да е. Чайте. О, трябваше да си взема нещо, аз чупа. Пора да му спра тока. Спрях ли ти то? Кайде са, опа. Все далеч. А, книги. Мога да вземам всякак, има по-отделно. Супер. Ще му щупя главата. Но, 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 но. Той не може да се катери, нали? Уей, той се катери. Да не се бъгна, бе. Мале, той скача стълбата много бавно. Това мога го използвам като трикче. Чай са. Бързо, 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 бързо. Докато е там... няма кога да дойде до тук. Ето така. Ай хоп. Пум. А това дори не е било книга. Това е нещо друго. Добре, се тая. Така. Заключени всички стаи. Чадър ми трябва. Оп, няма чадър за мен. Оле де. Така. Започваме с проверката. Така, влизаме тук. Ау. Пас, таза боля. Тук имаме чадър вече. Така. Добре. Набързо да разгледаме какво имаме. Нищо, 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 нищо. Тук не трябваше ли да е кробара? Добре. Той е глобус. Щял да ми трябва. Не, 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 отвори се. Не. И сега? Имало някаква загадка с този глобус. Някакъв пъзъл. Ама... го забравих, преди го прочетох. Стига! Защо ми се спи? Бай бай свят! Ей, не успях ли да каца? Та, пак ще прочета коментарите. И ще разбер как точно се използваше този глобус. Добре. Вдигам твърде много врява. Мале, какво причиних на стола? Болка и страдания цял живот. Аха! Това е стойката на глобуса. Ама... нещо за фризер ми говорихте, че трябва да го слагам. Добре, ще го задържа за сега в себе си. Друго, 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 друго. Повече и да иска, няма да звъни тъпя телефон. Така, добре, продължаваме нагоре. Тук мога да отида вече. Тук, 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 тук. Какво? О! Така, това го бях забравил. Добре, се тая. Баскетболни топки. Оу, ето къде е бил кро... ау, пари се! Фак. Той пак топал. Добре. Взехме кролбара. Сега. Той ще си остане тук. Само да не забравя в коя стая е. О, червения ключ!
И това кара към... А! How the fuck? Трябва да отворя това. Магнита дали няма да помогне? Нямам никаква идея. Добре, поле видях къде е червения ключ. Съседа тук. Така. Не, на тази няма какво да ходя. Не, къде бе хвърли бе? А! Освен това разбрах, че тая торта трябва да се сглоби. И това пак е някакъв пъзел. Само не знам как да се сглоби. Така ли? И още няколко парчета ми трябват. О, шапка за партита. Оу е. Раз. Така да вземем това. Така. Стоп! Как бързо спират. Нямаме ток, защото съм го спрял. Тук е заключено. Бзц. Това трябва да го разкарам и ще се отключи. Але хоп. Бум. Може един чат да идем тук. Така. Ключа към жълтата става именно тази. Поне така мисля да е, чайца. Добре, че оставих вратата отворена. Аз също, дори да няма бях само можеше да си отворя, не? Штрак. Сапка, не мога да си взема това, нали? Какво ми излишто в себе си? О, нямам нищо. Добре. Защото бях казал, че ще си вземам... Това. Ох, мога да си взема този ключ. Добре. Добре, че падна. Така, държа го в себе си, понеже няма къде да го сложа, ако го пусна. И... Отиваме до тук. Пускаме го. О, не пропадна в дън земя, това е добре. Защото знаете, че понякога бъгва, разкари се от тука. Ох, това мина през дървото, изкарах си акъла. Оставям го в куфара, дори не го пипам с пръсти, за да не оставям отпечатъци. Лойка. Чай сам. Така, за да може да падне и той. Оставям глобуса тук. И дап. Чай само, че той синия трябва да си го взема, за да отключа стаята. Надявам се да не ме спипа съсечето. Лошо съсече. Стой далеч от мен. Така. Штаки. Димитри! Къде си? Къде си? Откъде? What the fuck? Добре, все тая. Поне успях да отключа. Така. Сега, трябва ми фенерче. Имам ли фенерче някъде? Но после някаква куха лейка и дъска. Фенерче не виждам. Все тая. Трябва да отида да пусна влакчето. Ех, къде ме видя, бе, бастун такъв. Капан. Стой далеч. Добре. Глътнах си езика. Еба ти фела. Не оцелих. Най-обичам да чупя прозорците. Нещо не знам какво говоря днес. Така. Готови за скок! Алелуя! Ох, добре, че скочих. Бум. Не! Ау!
това заболя. Така. Това може ли се го взема да си свиря? Добре, не ми трябва. Опа, щупих прозорец без искам. Абе, то сега е нощ. Дали она нощната... Отвоихме я! Оу, yeah! The Secret One. И вътре има стая за слънце ли? Oh, fuck you, игра! Seriously? Добре. Сега обаче няма как да скоча. Също си има как да скоча. Oh, fuck, няма как. Умрях. Брат, чупих си ставата. Добре, сега не знам къде има втори чадър. Някъде бях видял. Той има на много места. Но аз никога не ги виждам тия места. Чайте, тук имаше... А, капан! Тук имаше, нали? Как бе в тази стая бях видял? Може би е била долната. Ох, се тая. Охо, не се тая. Не, не, не! Така. Дари пък да не взема той отвор. Не, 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 не се стъмвай! Добре, хвани ме, хвани ме пак. Хвани ме да се стъмни или да стане ден. Защото искам да е... Добре, чист ден е. Вече трябва да внимавам. Трябва първо обаче да си взема чадърчето. Защото докато намеря другото... Къде си? Ето го. Любимо мое червено чадърче. Така. Ебати фила. Абе, дайте да взема такова по-добре направо да скачам вътре, защото докато си го взема, той се съсираше до три пъти. Бъгнах. Бъгнах. Аз съм инвалид. Добре, прах се. Съсира ме чу. Не, не скочих! Спейсбара ми отказа. Добре, аз обаче мога да мина през прозорица. Той не знам откъде мина. Спейсбарс, не отказвай! Спейсбарс, кадабас! Добре. Вече не знам какви ги говоря. Паниката ме обзема. Какво е това? 20 милиарда пъти идвах до тук. И... Това е бък. Това бък ли е? Какво е това, бе? Това става за кученце ли? Играта не ще е басмен. Не е хубаво да се басмен. Какво ме мяташ, бе, бастун? Добре, да видим. Най-накрая... Какво? Беше отворено! Няма какво да кажа. Просто играта наистина ме мрази. Защо ще се е затворила като... Але хоп. Така, тук бях. Ай, тук трябва да дойда. Окей, yeah, bitch. Мъртай. Давай са. Три. Две. Чайте. Пип-пип! Тръгвай! Надолу или нагоре вървеше влака? Аха. Супер. Телихме. Не, не го виждам стола. Където ми бърка в душата. Има ли на друга да някъде паркур да се прави? Оп, натам вече няма. Всъщност има от тук, мога да скача. Не, не! Оф, добре! Просто до тук ще приключвам, понеже... Остана само частта с влака и трябва да се прочита за пъзела как да го правя това чудо, след което да подреда парчетата торта и да, всичко ще си дойде на място. Та, до тук ще приключвам следващия епизод, реално поне върнахме почти даже ако не и цялата част, дето бях минал.
Съжалявам, че се налага толкова често да започвам от начало, ама тоя път не зависи се от мен. И да. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се ви е харесало, ако така мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!